Дълбоко вярвам, че прогрес, развитие, успех може да има само тогава, когато знаем къде искаме да отидем, където начертаем пътя до там, когато начертаем пътя до там, когато постигнем ясни приоритети и когато работим неуморно. Моят живот е до някъде доказателство на това до момента. Аз съм роден в един малък град, щастливо детство, където разбрах, че трябва и винаги съм бил и ще бъда част от хората и ще ги разбирам. Аз съм син на двама учители, които ми дадаха трудолюбие и постоянство. Свърших математическата гимназия, бях най-добрият ученик. Не се притеснявам да бъда лидер. Инженер съм по образование, човек, който е прагматичен, разбира от факти, цифри, търси смисъла и конкретни резултати. Човек на действие. Бях един от първите българи, които заминаха в чужбина, както много други. Тогава, когато спах по паркинзите през зимата в Германия, не очаквах, че 7 години по-късно ще участвам в строителството на Райхстага, в строителството на сградата на канцлера Меркел. Но българите могат. Те могат да успяват в чужбина. Но те могат да успяват и в България. Аз се върнах, въпреки че дори получих покана за немско гражданство, защото вярвах, че мога да успея като българин. Когато се върнах, намерих своето щастие, своят успех, своята реализация не в Германия, тук в България. Управлявах големи чуждестранни инвестиции. Научих се на прецизност, на прозрачност, на дългосрочност в планирането и на ясното и категорично разбиране, че ако нямаме дългосрочен план, не можем да успеем. Доверието на нашите европейски колеги след това се претвори в моята работа като министър. Бях един от бизнес лидерите. Разбирам икономика. Правил съм икономика. Създавал съм работни места, увеличавал съм доходи, гарантирал съм доходи. Дълбоко вярвам, че тези думички – работа, доходи, инвестиции, прозрачност, дългосрочност, приоритизиране, много труд са част от рецептата за успеха на България. Политизирах се в началото на 2009 година, въпреки че познавам премиера и вице-премиера от по-рано. С тях решихме тежък казус, за който вие знаете, още в далечната 2006 година, на една голяма инвестиция от Германия в България. Политизирах се тогава, когато бях лидер на строителната, на индустриите за недвижими имоти и търсих решение в най-тежката криза. А правителството на тройната коалиция криеше, че има криза. Техният мандатоносител арогантно пред българските медии обясняваше, че реже баницата, че раздава нобърчета от фирми и че на който не му изнася да си ходи. Точно тогава, в този момент, аз реших да остана и да дам всичко от себе си, за да може някои други да си тръгнат, поне от властта. Поканен бях като министър, надпартиен експерт в правителството на ГЕРБ и от тогава правя едно много съществено нещо. Не политизирам, не политиканствам, така както премиера, така както всички колеги в правителството, а правиме истинска политика. А тя е да бъдем максимално полезни на обществото и на хората, да постигаме конкретни резултати по национални приоритети. Познавам регионите, познавам градовете, познавам техните проекти, техните проблеми, техните перспективи, техния потенциал. Изградих репутация, доверие в Брюксел. Виждате, само за 2 години успяхме от почти 0% усвояване да ускорим по 10, по 15. Това, което ни дава възможност в момента да бъдем толкова полезни на българските граждани, е именно прозрачността и промяната в подхода и новия тип политика. Дълбоко вярвам и гарантирам пред всички вас, че за мен нищо не се променя. Като кандидат-президент аз продължавам да работя по националните приоритети, за модернизирането на България, за един достоен член на България в Европейската общност, а защо не е регионален лидер?
Да, ние можем да бъдем регионален лидер. Продължавам да работя и разширявам хоризонта, разширявам възможностите си. Независимо дали говорим за инфраструктура във всичките й видове, дали говорим за енергийна ефективност, за екология, за регионално развитие, за енергийна независимост, за енергийна ефективност. Всичкото това е част от този пъзъл, който ние искаме да подредим, и той има само едно решение. Дългосрочни, ясни приоритети и, разбира се, много труд. Дълбоко вярвам, че като президент и се ангажирам, че ще изградя президентската институция като един стратегически център на България за дефиниране на национална визия и приоритети. Гласът на президента е силен. Той може не само да постига консенсус по националните приоритети, но той може и да следи тяхното изпълнение. Това ще даде усещането на всички нас за прогрес и за развитие. Като президент ще бъда активен, действен. Ще търся решение, ще търся смисъла. Не се впечатлявам от общи думи, от високопарни лозунги. Впечатлявам се от конкретни резултати. Като президент, ако получа доверието на всички български граждани, ще работя за това те да формират дневния ред на българските институции и ще отключа техният път към институциите. Мога да ви кажа и какво няма да правя като президент. При всички случаи няма да си мълча, тогава, когато националните приоритети са в опасност. Давам пример 2008 година, тогава, когато еврофондовете бяха спрени. При всички случаи няма да политизирам, няма да политиканствам, няма да влизам в каквито и да било политически игри и интриги. Ще правя това, което правих и до момента, което правихме заедно с политическа партия ГЕРБ, на която съм благодарен, че ми гласува своето доверие. Факти, аргументи, решения и много работа по националните приоритети. Това, че Маргарита е моята дясна ръка, вице-президент, може да говори само едно. Вижте мен, вижте нея и разберете какви са приоритетите на партията, какви са акцентите, които ние много ясно дефинираме, и вижте за какво ще се борим. Като кандидат-президент, аз вярвам, че представлявам усилията на българите за модернизация на инфраструктура, на институции и тяхното усещане, че вървим напред. Разбирам от икономика, разбирам от екология, разбирам от всичко, което е свързано с човешката, хората и тяхните възможности да се развиват. Маргарита е символ в последните не 2, а 20 години на антикорупция, на категорична и ясна позиция, решителност, тогава, когато трябва да се отстояват в интерес на България и в интерес на всичко, което ние искаме да постигнем. Една нормална европейска държава, изграждането на институции и правила, включително в съдебната система. От тази гледна точка съм горд, щастлив и ще работя с нея като екип. Активен екип по решаване на приоритетите. Марги, заповядай. Добър ден и от мен. С уважение се обръщам към вас и моля за вашето внимание, за да отправя към вас моите първи и много кратки послания. Политическа партия ГЕРБ прави изключително силен ход днес. Тя показва, че в основата на държавността, в основата на градежа трябва и ще стои правосъдието. Другият силен ход на политическа партия ГЕРБ днес е, че тя заложи на двама непрофесионални политици. Ние сме експерти и професионалисти
които работим за модернизация на държавата в рамките и на трите власти. Кое е важното, което още бих искала да споделя с вас? С такъв избор България може да стане пример в Европа, ако ми бъде дадено доверие на мен и на нашата кандидат-президентска двойка, и с доверието дойде и отговорността, за да можем да чертаем политики и приоритети за най-важните неща, които се отнасят до модернизирането на държавата. Силата и решимостта не са запазено поле за мъжете. За това има място и за нас, жените, и това е основен проблем и основен приоритет не само в Европа. Силата и решимостта да правиш категорични реформи принадлежи на професионалистите. Защото професионалистът, уважаеми колеги, е трудно превземаема крепост. Това за мен е изключително важно. Единственият диктат, на който се подчинявам и който уважавам, това е правото. Това е закона и нищо друго. А увереността ми да отстоявам позиции идва от това, че аз съм се изградила като професионалист и не допускам вмешателства в моята работа, нито вътрешни, нито външни. Способността на един държавник не е само в това да изпълнява писани в Конституцията правомощия. Добрият държавник, способният държавник умее да направлява, да организира, да носи отговорност за дългосрочни държавни решения и да обхваща в едно позитивната енергия на цялото общество и познанията, до които интелигентните хора, напредничавите хора в държавата са достигнали в резултат на своя опит и на своя професионализъм. Аз мисля, че ние с Росен ще работим по този начин. Още едно нещо бих искала да ви кажа, защото знам, че го очаквате. И това е следното, за мен изключително важно. Отварянето на съдебната система към вас, към гражданите, е основен приоритет. Той е един от най-дълго отлаганите и един от най-големите дългове на държавата към гражданите. Ние с Росен ще работим за това. Решимостта ни да превърнем и да издигнем съдебната реформа в модернизираното от нас в бъдеще президентство ще бъде важна национална задача. Защото първо модернизацията на институцията президент ще се отрази върху цялостното управление на държавата, ако ние двамата отидем там и имаме възможност 5 години да чертаем политики, да обединяваме национална енергия и да носим отговорност за това. Аз съм посветена в живота си на работата като държавник. Съчетанието на един човек дошъл от държавността, един човек, който се прекланя и уважава правосъдието като основата в градежа на държавността, и един човек, който е направил много в своя професионален живот и го показва и в момента, е залог за просперитет и развитие на нашата страна. Благодаря ви и гласувайте за нас!